Как да се справим с все по-нарастващия хроничен стрес в съвременния свят? За съжаление, днес всички живеем в забързания ритъм на всичко, което ни окръжава. Интернет, телевизия и, както казва господин Иван Вайс, ние сме забравили да се смеем и какво означава вниманието към човека. Хроничният стрес води до срив на имунната система. Когато тя не функционира както трябва, получаваме различни възпаления, вируси. Аз исках да разбера какво е стресът, как въздейства върху моето тяло. Четейки, учейки се, стигнах до извода и научих, че чрез лекциите на различни лекари разбрах, че всъщност в състояние на стрес нашият организъм, нашето тяло се защитава така, че всяка една от нашите клетки се опитва да се защити. Как става това? Мембраната на клетката буквално се затваря. Тя се затваря сама в себе си. Какво защитава тя? Тя защитава кислорода, който се намира в клетката. Доктор Ото Варбург, който е носител на Нобелова награда, преди 15 години създава теорията, че всяка една от нашите клетки, в която концентрацията на кислород пада под 40%, в нея настъпва промяна на генетичния код. Тя започва неконтролирано да се дели. И по този начин става канцерогенна клетка. Каква е връзката с стреса тук? В това състояние на стрес, когато ние трябва да запазим кислорода, възниква и втория въпрос. Какво са свободните радикали? Желайки да науча как стресът въздейства върху нашия организъм, аз слушах много лекари, техните лекции и когато бях в Япония, ми обясниха, че всяка една от нашите клетки желае да защити кислорода, който се намира в нея. Тя затваря мембраната си, затваря и по този начин защитава кислорода, който се намира в нея. Известният Нобелов лауреат доктор Ото Варбург създава теорията, че във всяка една от клетките в нашия организъм, в която концентрацията на кислород падне до 40%, настъпват генетични промени. Тази клетка започва неконтролируемо да се дели и по този начин става злокачествена канцерогенна. Какво правят тези свободни радикали? Те за това се наричат и свободни, защото този радикал без проблем влиза в клетката, която е затворена, няма обмяна на веществата и няма обмяна на енергия, той може да влезе вътре и да се свърже с този кислород и да го вземе за себе си. Какво е всъщност свободният радикал? Той на практика е една молекула, на която и липсва на последната орбита един електрон. Тоест тя е нестабилна. Най-често водородът е това и той всъщност иска, образно казано, да открадне този електрон, да задоволи своите нужди, за да стане стабилен. Това е съвременният начин на живот, казва още господин Вайс. Не можем да забраним нито компютрите, нито PlayStation, Sony, нито мобилните телефони. Всичко, което обичаме. Но можем да компенсираме. Продуктът G132 всъщност е един комплексен продукт. Той, освен органичния германий, съдържа и тези семки от червено грозде, ресвератрол, съдържа един комплекс протеинов от акула. Всъщност той се получава от хрущяла на акулата и от черния дроб на акулата. Той е много силен агенс. Има също в всяка капсула G132 80 мг зелен чай. Всички знаем колко зеления чай е полезен като един антиоксидант. Тоест всичко това е в една капсулка. Освен това има пчелно млечице. Хората наричат царски гел. Защото пчелата майка се храни с това пчелно млечице. Съществуват се освен това и витамин Е, витамин С, т.е. много антиоксиданти. Всички те са добри за организма. Японците са създали тази формула и са вкарали в една капсула, обединили са много такива антиоксиданти. Всички те действат в една синергия. Целият продукт всъщност е един синергичен продукт, който изключително силно укрепва имунната ни система.